Император Василий тръгна в поход срещу мизите, като събра войските си, защото тяхната дързост и жестокост, дишаща убийство, заплашваше ромейската държава. Те безпощадно ограбваха македонската земя и избиваха всичко поголовно. Затова, движим по-скоро от буен гняв, колкото от благоразумие, той бързаше да ги смаже с едно нападение. Византийската армия се насочва към целта си по традиционния диагонален път. Направлението, което следва, е Константинопол, Адрианопол, Филипопол и оттам се отправя към Сердика. За начална точка на похода е избран град Пловдив, като там е съсредоточена най-голямата част от византийската армия. Главното направление за атака над Сердика е по долината на река Марица и проходите на Ихтиманските планини. По това време цар Самуил се намира в Тесалия, но успява да извърви пътя към обсъдената Сердика изключително бързо. За да направи това, той се движи по най-краткият маршрут. Цар Самуил успява да разбие обсадата, а императорът започва отстъпление към Пловдив. По пътя той спира в крайпътната станция Щипоне, която се намира край днешния град Ихтиман. Едновременно с отстъплението на императора, цар Самуил започва обходен поход. Той се движи по направлението Горни, Долни Пасарел, Чамурлии, Каралар и се установява около днешното село Стамболово. Целта на този обходен поход е да бъде устроена засада на преминаващата византийска армия в теснините на Ихтиманските планини. На 17 август 986 г. армията на византийския император преминала през Ихтиманските възвишения. Именно там станала и битката между двете армии. За изходът от битката свидетелства ни дава византийският историк Лъв Дякон, който е пряк участник в похода. Ето как самият той описва случилото се в прохода Траянови врата. На другия ден войската преминаваше през една гориста и пълна с пропасти долина. Едва я беше преминала, достигна до стръмно и трудно проходимо място, където мизите нападнаха ромеите и като унищожиха и много голям брой войници, взеха царската палатка с съкровището и разграбяха целия обоз на войската. За византийците резултатът от битката е съкрушителен. Самуиловите войни постигат грандиозна победа, която византийците дълго ще помнят. Свидетелство за това е творбата на поета Йоан Геометър. Ето какво пише той в своята поема. Ако да беше дори слънцето слязло от своето място, аз все пак не бих помислил, че стрелите мизийски ще бъдат по-силни от копията авзонски. Повалете се дървета, грозни планини, повалете се мрачни скали, тук лъвът се изплаши да излезе срещу елените. Когато ти, Фаетоне, спуснеш се под земята златобляскавата си колесница, кажи на великата душа на кесаря, ето какво. Изтаз, грабна венецът на Рим. Улови се по-скоро за оръжие. Стрелите на мизийците надвиха над копията на авзоните.